лимит. Никой не разбира, че икономическият растеж, както го познаваме, е завършил и свършил. Ние сме свидетели и участници в прехода от десетилетия на икономически растеж към десетилетия на икономическа стагнация. Потребителският начин на живот, на който хората се наслаждават, не е устойчив. Достигнали сме края на ерата на икономическото разширение, основано на изкопаеми горива. Усилията на политиците да продължават да насочват вниманието си към неуловимия растеж всъщност представлява избягване от реалността. За разлика от повечето икономисти, повечето физически учени признават, че растежът във всяка функционираща и ограничена система трябва да спре някога. Ако икономическият растеж приключи, всички ще бъдат засегнати и обществото ще изисква години, за да се адаптира към това ново състояние. Затова е важно да се знае дали този момент е близък или далечен във времето. Икономическата ни система е настроена за драстично и много по-ниско равнище на функциониране. Голямата част от анализаторите са пропуснали тази история. Делом, защото те се доверяват на икономически експерти с тунелен поглед, който пренебрегва физическите ограничения на планетата Земя, контекста, в който икономиките функционират. Купчина от ресурси, които трябва да се превърнат в богатство. С някаква друга форма на капитал, пари или технология. Реалността, разбира се, е, че в човешката икономика има основна логическа и философска грешка, вътрешно заложена в сърцето на главните съвременни икономически философии.
Политиците са изградили кариерите си на предположението, че икономиката винаги трябва да расте и че хората винаги трябва да имат обещанието за възможност да консумират повече. Разбира се, че това няма да стане. И така те се залагат в подкрепа на обичайния бизнес и като резултат пътят за избягване на беда се стеснява още повече. Нашият белег в момента показва, че човечеството използва ресурси, сякаш живеем на 1,75 земи, което е възможно само временно. На практика означава кражба от бъдещите поколения, с цел сегашно удовлетворение. Временно изобилие на енергия. Повече храна, повече хора, повече търговски продукти, повече знание, повече удобство и повече удобство. Да, но индустриалното общество се проваля и определено не може да бъде поддържано. Летим толкова далеч от безопасните граници, че единственият възможен път за кацане включва катастрофа. Средно човек използва всяка година около 800 кг суров нефт или 1,5 тона въглища. Когато го представим в термини на физически труд, това е като да работят 60 възрастни хора безпрекъснато, денонощно, за всеки среден човек, и за богатите страни този еквивалент би бил между 200 и 240. Нито един от наличните източници на енергия не изглежда способен да поддържа този вид общество. Ние организирахме най-голямът парти в цялата история на човечеството и оставяме след себе си следващите поколения да се грижат за почистването. Най-малкото, което можем да направим за бъдещото поколение, е да предложим мъдростта, която сме натрупали, и да се опитаме да помогнем по всички възможни начини. Планирайте за спадане на енергията, вместо да настоявате на мечти за вечно потребителско изобилие. В момента политически вкорененото упорство за продължаване икономическият растеж отвлича вниманието от разкриването на истината и сериозното планиране за това как да живеем добре с по-малко. В момента бързата индустриализация се храни с евтина и обилна фосилна енергия, която е ускорила всички човешки дейности и техните въздействия. Просто защото сме се родили в тези десетилетия дълго, голямо ускорение се счита от много хора за нормално състояние на нещата. Но това е най-аномалното време в историята на човечеството.
С огромните количества енергия, освобождавани чрез фосилни горива, приехме нереалистични очаквания за нивата на човешко население и потребление, които всъщност не могат да бъдат поддържани в дългосрочен план. Разбиването на тези очаквания срещу твърди природни ограничения е един начин за характеризиране и разбиране. Ако хората се потопят в обвинения и отчаяни опити да поддържат статуквото, което по своя същност не може да продължи, бъдещето изглежда наистина мрачно. Може би, ако работим за изграждане на истински устойчив начин на живот, бъдещите поколения ще имат някои причини да ни благодарят.